Днес на нашия 15-ти рожден ден искам да благодаря на всички вас, нашите клиенти, нашите приятели, всички, които споделят нашите ценности. Преди 15 години с една мечта и малък магазин на улица Лавеле започна нашето пътешествие в света на биохраните. Днес зелен е символ на качество и традиция в биохраните. Мисълта за потребителя и страстта да създаваме вкусни и здравословни продукти направиха така, че от малък магазин Зелен прераснахме в Smart Organic, водещ производител и дистрибутор на биохрани в Европа. Благодарение на вас съществуваме. Благодарение на вас продължаваме нашата мисия да предоставяме достъпни биохрани. Заповядайте да празнувате с нас. На 14 и 15 декември в магазин Зелен в мол Сердика ще черпим с нашите вкусни и здравословни торти и други вкусни десерти. В този период ще можете да се възползвате от специалната отстъпка от 15% на всички продукти в нашите физически и онлайн магазини. Ще ви очакваме да отбележим празника заедно.